на всички от YouTube, аз съм Asas4BG и днес снимам втори епизод на Minecraft Survival. Така, в този епизод ще видим какво ще правим, още не съм измислил. Може би ще си направим... Аз не знам какво ще направим. Май ще копаме. Тук чънковете ми са заредени. Сега първо да видим малко крави. Така. Аре! Гати кравата нищо не пусна. Я да взема кирката и да копая малко всъщност. Така. Добре, кирката. Още една ще трябва да се направя обаче. Така. Добре. Омага. Добре. Не е ли така? И тук не е. Ох. Момент, че ме... Там какво има? Нищо. Така. Правих се. Така. Ето. Нищо. Ще видим къде да копаме другаде. Вау. Добре. Нещо може да намерим насам. Ето, че и намерихме. Просто лава. Ей, закони заживяха и тук също пак ще да е много готино, ама и там си ми харесва. Добре. Sugar canes. Може би няма да копаме. Само ще се разхождам. И ще експлорвам. Така. Сега... Не, ще копам. Скучно ми е да експлорвам. Да се върнем към къщата и да засадя Sugar canes. Sugar canes. Така. Готово. Да видим сега къде да си измислим да направим мина. Ето тук. Омага. Герой ми огладня вече. Така.
Добре, още няма нищо. И сме на 48 квадрата. Вече 46. О, мага, исках да взема торча. Така. Аре, нещо няма ли да излезе поне? Колко? Поне. Започвам да се отчаивам. И мисля, че нищо няма да намеря. Еле, най-после открих нещо. Тъпо е, но е нещо. Колко много гравел. Така. Чувам вода. Приближаваме нещо. Ето. Така. Голд. О, айрон. Така не погледнах. Това е айрон. Това голд не мога да взема. Така. Сега. Напреде. Или да се върна там. То напред няма нищо, дай ще си взема факлата. Окей. Откъде беше това? Несериозно. Това ме изплаши. Мри бе! Да ти умре коня бе, тъпандур. Мри бе! Браво. На колко квадрата съм? На 17, да слезем на 10. Ама гъс, слизам на 10, пък нямам айрон кирка за диамантите. Още айрон. Добре. Сега ще скачим. Аз къде слязох? Още ли е? Те. Значи аз от тук слязах. Е, така беше. Така. Добре. Сега ще се качим. Но първо долу искам да взема едно нещо. Къде? Не това. Ето къде беше. Ето го. Глада ме започна. Ама тъп прилеп. Стига бе.
Много ма нерви тъй, като става. Сега ще ме точи и точи. Добре. Аре, 18 да стане. Така, бързо да бягам догоре. И как да бягам? То спря ме точи. Добре. Да светя си викам. Добре. Ти, какво правиш тук, бе? Какво правиш тук, бе? Тръгвай си, тръгвай си. Така. Не ме яш, зомби. Ще ме прибия, бе. Елате да се бием като мъже. Добре. Ням. Вие още ли искате, бе? Още ли, бе? О! Не! Добре. Предавам се, печелите, айде. Оп. Да ни идват. Как ми... Зомби сме. Сега ще са редженна. Те не могат да ми чупят вратите. Само се чува така, че я трушат. Добре, бе, стига сте ми викали, бе. Значи, разбрах. Искате да ме издете. Къде отидоха другите, бе? Ето тъй тебе. Фейл. Така. Добре, че имам легло. Така, ще ви кажа едно нещо. Да ви умре коня. Не. Какво направих? Омага, ме. Мерси. Как ще избягам? Умри. Не. Става напечено. Много напечено. Се проверяем. Така. Ау! Щом вие мога да ти признаките, аз защо не мога? Добре, тръщете си. Не знам какво да правя. Аз къде имам? Да, сетих се. Ето пак почнаха на ново, обаче... така. Да се тръщат, аз няма ги чувам. Така. Не знам как да ги избия. Или знам. Сега ще видя. Как ще стане. Ако направя така. Така и почна... мале, прецакан съм. Добре. Влизай. Не. Така. Ако направя така... Умрете, тапандури. Умрете. Чупих меча. Да си направим айрон меч, ма нямаме дърво. Гадемет! Това ще го взема. Ама какъв съм жалък, само труша си от къщата, за да си направя материали. Омага. Леко ми се бъгна. Така. Мрете, бе. Аре, влизайте, ще ви разкатая фамилията. Ама вие от тук ли ми идвате? Лоши тъпи зомбита и паяци направо да мрете. Добре. После ще ги оправя нещата. Лягай.
Какво направих? Добре. Ужасна нощ. Точно си трябва да взема дърво също. За да си оправя това и това. Добре. Набързо да вземем дърво. Like a boss. Омега през вечерта, когато ме гонят мобове, си вземем дърво. Like a noob. Но не съм noob. Бягам. Да избягам. Трябва да избягам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще ме цепи. О. Добре. Помислих, че си отворих честа. Ще отбързах малко и затова. Добре. Я това да го щупя. Оф, ти ли бе? Ти ли долетя бе? Значи... То стана ден. Аре, елате да разкатая. Може би не, или да, или не, или да, или да. Добре. И да. Това ще бъде от мен. Надявам се да ви е харесал този епизод. Лайквайте, абонирайте се. Какво друго коментирайте, ако искате. И да, чао.